Добре дошли, казваме на всички. Добре дошли на нашата младежка пресконференция. За нас е чест да бъдем заедно с църква Радомир и църква Кюстендил. Добре дошли, казваме на църква Благоевград Б и църква София Факултета. Много се радваме, че ще се прекараме тази събота заедно, като ще имаме време за общуване и време за забавление. А най-важният момент, за който именно сме събрани, е нашето поклонение пред Бога. Сега ще поканим нашия пастор Едуард Евтимов, за да ви поздрави и той, след това ще се помоли за вас. Официално казвам, добре дошли на всички на първата по рода си международна пресконференция. Не чувам аплодисменти, не знам защо, нещо сме се свидели. Аз съзнавам, че представяния тук ще бъде малко по-различен. Той няма да бъде нещо от сорта на традиционното богослужение, което сме свикнали да имаме. Както виждате, днеска виждахте един пастор, двамата има пастори, които плуват, нали, по-сме с костюми. Малко е по-различно, нали, готвено не сте свикнали да ни гледате така. Но е хубаво да се свиква с всичко, което не е проблемно само по себе си. Та, тези три дни искаме да бъдат дни на наслада, дни на веселие, но и дни на поклонение. Време, в което да можем да си отпочинем, време, в което можем да бъдем с нашите приятели, с нашите семейства, да общуваме, но и време, в което да се поучим. Мотото на нашата пресконференция е «Ето ме, изпрати мене». Спомняте ли си в какъв контекст бяха казани тези думи? Може ли някой да припомни? На Исаия, да. В какъв контекст? Господ търси хора, които да употреби. И трудно е да намери. И тогава Исаия се изправи и каза: ето ме, Господи, изпрати мене. Така че аз се надявам през тези няколко дни, които ще бъдем тук заедно, това мото да стане реалност в нашия живот. Да бъдем хора, които да кажем: Господи, ето ме. Изпрати мене до тези хора, до тези млади хора. Защото насоката на тази пресконференция е какво да кажем на постмодерния човек, как да го достигнем, каква трябва да бъде църквата, за да може постмодерния човек да иска да остане в нея и колко е важно личното посвещение към всеки един от нас, от всеки един от нас. Така че аз ще се радвам за това време, което ще прекараме заедно, но и ще ви помоля нещо. Бъдете точни в часовете на програмата. Всичко е много конкретно написано и времето ни е ценно. Аз малко му се сърдя на Еклисиаст, казва: за всяко нещо си има време под слънцето. Не знам. Ама нашето е ограничено. Затова ви моля, спазвайте часовете и нека когато има време за веселие, за плуване, за общуване, да се възползваме максимално, но когато е време за поклонение, за получение, да се възползваме максимално и от това. Така че още един път, добре сте дошли. Благодаря ви за това, че сте се отзовали на Божия призив и се надявам тези три дни да бъдат дни на поучение за всички нас, да изчерпим от Божието Слово методи, принципи, с които да можем да печелим души за Неговото небе и когато дойде да бъдат спасени максимално повече хора. И най-вече, всеки един от нас, когато си тръгнал тук, и когато застане пред Бога, думите му да бъдат: ето ме, Господи, изпрати мене. Така че аз искам да се помолим, ще ви помоля да се изправим, да се помолим. Велики Господи, благодарим ти за това прекрасно поклонение, за тази прекрасна възможност, за тази конференция, която по твоята воля се осъществи. Моля те, в това време, в което ще ти се покланим и ще се учим един на друг, моля те, изпрати Светия си Дух, който да отвори умовете ни, сърцата ни, да разбираме това, което се говори. И не само да го разбираме, но и да го съобразим с нашия живот. Господи, молим те ние да бъдем като Исаия. Хора, които са готови да кажат: ето ни, Господи, изпрати ни. Моля те, помогни ни в рамките на тези дни, на тази конференция, да се поучим от Твоето Слово и това, което ще научим,
да го използваме за разрастване на Твоето царство. Моля Те, благослови всеки един от тук присъстващите. Моля Те, благослови говорителите. Моля Те, един от нас и ни позволи да си тръгнем от тук след няколко дни. Променени, изпълнени със силата на Твоя дух. Благодарим Ти, че ще го направиш. Амин. Заповядайте, можете да седнете. Сега ще поканим църковния хор на църква Дупница В, за да чуете три песни. Ты живёшь.
той ще се справи с мен. Здравейте, казвам на всички. Радвам се, че тази вечер можем да бъдем тук на това място. За мен е чест и привилегия. Благодаря за поканата. Това е един много специален момент, в който можем да погледнем библейският доклад относно Божия призив към човека. В интерес на истината, ако трябва да направим едно по-дълбоко изследване, може би немалък процент от вас ще кажат: хубаво засягате темата за Божия призив към младите, но колко призива в Библията има конкретно към млади хора? Повечето са на възраст, олегнали. Честно казано, когато трябваше да погледнат дълбоко нещата, всъщност се оказа, че не е така. Божият призив е абсолютно всеобхватен, който обхваща всяка една възрастова група, но конкретно към младите хора има нещо особено. И бих искал да направя едно много кратко изследване, което ще бъде като уводна част, след което ще видим с вас особеният призив на Бога към постмодерния млад човек днес. И мястото на посвещението от страна на тези, които са призовани от Бога. Искам да ви попитам, когато Бог призовава Авраам, на каква възраст е Авраам? На каква възраст е? Според Битие 12 глава 4 стих казва: Авраам беше на 75 години, когато излезе, понеже Господ му каза: излез от Ур Халдейски. И Битие 12.4 казва, че е на 75 години. Тази възраст каква е? Ами той е доста напреднала възраст. И може би някой тук ще каже: аз съм на 75. Ама и не ми се вярва даже. Авраам всъщност в напреднала ли възраст е, когато Господ Бог го призовава? Направих се труда на базата на четирите етапа по възраст относно човешкия живот, да направим изследване и да стигна до следното заключение, за да видим всъщност дали е така или не. Целият живот на Авраам е 175 години, според Битие 25 глава 7 стих. Авраам живя 175 години. Нека да разделим тези 175 години на Авраам на 4. И какво ще се окаже? От 1 до 43 годишна възраст Авраам се води в детство и в един такъв юнишески период. Нали, един прилив, един преход има. От 1 до 43. При нас е много по-различно. Когато е на 43 и 58, той е вече юноша. Когато е на от 58 до 87, той е зрял младеж. Зрял младеж. Когато е на 87 до 175, вече е възрастен. И сега, ако погледнем, Господ Бог призовава Авраам на 75 години. Това е между коя възраст? Юношеска и младежка. Той въобще не е възрастен. А иначе, като прочетем в Библията, си казваме: а, Авраам беше възрастен на 75 години, когато Бог го призова. Не! Той не е бил възрастен. Той е бил в прехода от юноша към младежка възраст. И Господ Бог го призовава. Един посветен човек. Едно малко сравнение според Псалом 90:10. Давид казва, вече стигаме в наше време, от времето на Давид: дните на живота са естествено.
70 години или даже там, където има сила, колко? 80? 90. Това е за наше време. Всъщност при нас се случва следното. От 1 до 17, от 1 до 17-та година, при нас това се води детство. А от 17 до 23 е юноша, когато разделим 90 години на 4. От 23 до 35 е младежка възраст. И от 35 до 70 е вече възрастна. Искам да ви попитам, има ли някой от вас, който в момента да се намира до 17 годишна възраст? Има ли такива? Я си дигнете ръцете. Бог се спира на вас. Има ли някой, който е от 17 до 23? Това е юношеска възраст. От 23 до 35 е младежка възраст. Страхотно е. Просто и уникално. Направих се труда да изследвам живота на Йосиф. Так по същия ред. Като погледнем, Йосиф живя 110 години целия му живот. Според Битие 37.2 и 50-та глава 22 стих. При Йосиф е малко по-различно. Защо? Всъщност, Бог призовава според Битие 37.2 Йосиф, когато е на 17 години. На 17 години при нас в какъв етап е? Юноша. И прехода към младеж. Обаче за времето на Йосиф, той е дете. И Бог го призовава още когато е дете. Вижте, че Господ Бог не се спира да каже, ще се спра на младежа, ще се спра на юношата, а пък детето ще остави малко да порасне. Не, в зависимост от годините, преди Христа, след Христа, защото те като продължително са различни, ние виждаме, че Бог действа по различен начин с призива, който той има. Авраам е призован между юноша и младежка възраст, а Йосиф си е дете и Бог го избира. Пак преминаваме при нас. Аз познавам хора, които са призовани от Бога точно на тази възраст. 17 години, 16, 15. И днес имаме млади хора, които се кръщават на 15. Които се кръщават на 16, на 14, на 17. И ние казваме, това е юноша. И вече преминава към младежка възраст. Не. Той е дете. Но когато го сравним, разбира се, с годините, които ние имаме от 70 до 90, където има сила, той си е дете и юноша. Какво ще кажете за Давид? Давид, когато поглеждаме, Давид е много интересна личност, но при него нещата са още по-различни. Знаете, относно случая и историята на Давид, когато Господ Бог го изби, изпраща пророк в домът, където живее Давид. Давид не е вкъщи. Тогава пророка търси онзи, който ще бъде помазан. Никой не се спира на Давид. Въобще Давид е изолиран от бащиния поглед. Въобще не подозира, че това може да бъде Давид, който ще бъде помазан. Но в случая ние виждаме, че отново Бог избира Давид на младежка възраст. Когато правя само тези три изследвания за тези три личности, когато при първи прочит на библейския доклад, ние виждаме тези хора възрастни. Но всъщност те не са възрастни или в напреднала възраст, или средна възраст. Те са младежи според годините, които са
Има ли? Може да го прочетете в Първо царе 16 глава, до Първо летописни 2 глава. Идва много интересен момент, само да върна. Погледнете в наше време. Днес живота на човека е 70 и там, където има сила, 80. Колко е блаженно, когато човек осъзнава на време призива на Бог. Призив за служене. Призив за спасение. Нека да погледнем нещо, което е много специално. Ако се спрем на тези три личности, Авраам, Йосиф и Давид, избрани от Бога по един много специален начин, защо казвам специален? Говорим за постмодерните хора в наше време. Какво е било времето на Авраам, времето на Йосиф и времето на Давид? Кое е било особеното? Ами Авраам е трябвало да бъде богат наследник в бащиния си дом. Но Господ казва, излез. Как звучи за това време? Излез от бащиния дом, излез от земята, която би трябвало да наследиш като имот от бащата и тръгни в посока, която не знаеш. Как звучи в ушите на тогавашното поколение? Звучи. Чрез сънища, които имат пророчество, което във времето трябва да се сбъдва. Давид по същия начин, никой не се спира на него, никой не го подозира, че той ще бъде помазаният, но Господ Бог казва той. И пророкът го помазва. Големият въпрос. Какво е било личното посвещение на тези хора? Ние с вас разбираме от Авраам, от живота на Йосиф и от живота на Давид, че Господ се спира всъщност на деца, юноши и младежи. Те въобще не са възрастни. И Бог ги призовава. Техният личен, посветен живот на Бога се състои в нещо много силно, което на нас ни е нужно и необходимо да погледнем. Проследявайки живота на Авраам, неговата история, ние можем да видим по три неща от всяка личност като посвещение, което са имали те. Дали на нас ни е нужно това? Дали това ще бъде силата наистина да се посветим на Божието дело и да кажем на Господа: Господи, ето ме, изпрати, изпрати мен. Аз мога да кажа, че не е достатъчно да кажеш: Господи, ето ме, изпрати мен. Ако този призив, който Бог има към теб, не окаже влияние върху живота ти и то да се превърне в лично посвещение и специално отношение, което трябва да имаш към Бог. Нека да видим. Авраам. Любовта на Авраам бе по-силна към Бог, отколкото към неговия син. Искам да ви попитам нещо. Има ли днес млади хора, които Бог призовава, но те казват: рано ми е. Рано ми е. Имам дълг към бащиния дом. Има ли хора, които казват: рано ми е, защото имам задължение, защото току-що се задумих, малки деца, трябва да им подсигуря бъдеще и не мога да тръгна. В какво се състои посвещението на една личност? Авраам обичаше и възлюби Бог повече от собствения си дом в лицето на сина и съпругата, която Господ му даде. На нас днес ни трябва това посвещение. Да обичаме Бог повече от всичко. Бог да бъде приоритет в живота. Любовта ни към Бога да бъде силна, страстна и да бъде на ниво, което ще ни помогне да жертваме всичко друго, но Бог да бъде на първо място. Послушанието на Авраам. Послушанието на Авраам. Някъде в доклада от живота на Авраам да четете как Авраам се пазари с Бог, какво може и какво не може, кое е удобно и кое не е удобно. Авраам е послушен безкомпромисно, без никакви сделки с Бог, без никакво притеснение за бъдещето. На нас ни трябва
точно това послушание. Когато Бог изисква нещо, послушанието да бъде изпълнено с мотива любов и да бъде насочено христоцентрично. Бог и Неговата воля преди всичко. На трето място. Вярата на Авраам е силна дори когато не разбира Бог. Дори когато логично не може да схване това, което Бог изисква. Логичното мислене пречи на Авраам, ако го погледнем, той да жертва сина си. Обаче Авраам спира да мисли. И казва, според моята логика, Бог казва, не убивай. Господ Бог жертви човешки живот не иска. А всъщност сега казва това да правя. Макар, че логиката не позволява на Авраам той да се съгласи да има това действие, той прави ли го? Прави го, защото вярата му е по-силна от логичното мислене. Ние често пъти днес казваме, няма логика. Бог не може да стои зад това. Не, Бог стои. Не е достатъчно да имаме логична връзка относно послушанието, което Бог иска. Йосиф, вяра в призоваването от кого? От Бога. Той вярваше, че сънищата, които има, от кого са? От Бога. Бог има ли средства? Има ли ресурси, които използва, за да призове? Да. Трябва да повярвате, че Бог ви призовава чрез устата на някой. Чрез проповедта на някой. Чрез песента на някой. Чрез опитността на някой. Бог има много ресурси. Много начини, чрез които да стигне до теб, за да каже, призовавам те. Елай, бъди мой служител. Елай, се посвети на моето дело, което е спасително. Йосиф познаваше Божията воля лично и безкомпромисно. Той знаеше от доклада на баща си Яков историята на прадедите си. Той имаше частично познаване на Божията воля, но той трябваше лично да я познава от личен опит. Днес ни трябва посвещение. Не да вярваш с вярата на някой. Не да познаваш някого в лицето на Бог в случая, чрез устата на някого, а да го познаваш лично от Неговото свято слово. Лично познание. Това ни е нужно днес. Посвещението се състои в това да вярваме в призоваването от Бога към нас лично, да го приемем с пълната вяра, чрез личното познание, което имаме и Йосиф е обичаш отново Бог над всичко. Над всичко. Вижте, че любовта на тези, които Бог призовава, на кое място и на кое ниво стои. Тя е преди всичко, тя е на първо място. Посвещението ни в какво се състои? Аз стигам до следното заключение за мен и следвайки тези библейски герои. Започнеш ли да обичаш Бог с цялото си сърце, всичко друго се подрежда. Когато обичаш Бог, няма да чакаш някой да ти каже да се моли. Няма да кажеш някой да ти каже, че ти или ела на църква. Когато любовта е силна към Бог, посвещението е резултат. В молитва, в изучаване на Словото, в поклонение в църквата, в жертвоготовност, която извършваш и правиш, обикаляйки, търсейки хора, които да бъдат спасени. Давид, когато Бог го призовава, той още от самото начало разбира, че от момента на неговото призоваване той ще бъде зависим от силата на Святия Дух за всичко. Можем ли от само себе си да правим каквото и да е за Бог? Дори в момента това, което правим тук, ако Святия Дух не помаже това слово, ако Святия Дух не го поднесе в сърцата на хората, ако Святия Дух не отвори ума и мъдростта, с която да го разбираш, нищо няма да се случи. Давид разбира,
че посвещението на човека не се състои в неговата способност, в неговото образование или в нещо друго, а в присъствието на Святия Дух. Днес повече от всякога се нуждаем да бъдем водени и зависими и изпълнени с Святия Дух. В това се състои личното посвещение. Давид е човек, който виждаме как пада, но как се изправя и продължава. Тоест, избраните от Бога не са съвършени. Те са хора. Те са движени от Святия Дух. Те имат вяра в Бог. Те имат своето послушание, но имат и своето падение. И в този момент те чуват призива. Отново, изправи се и продължи напред. Когато падаме, не трябва да се откажем. Някои хора казват, е, това мое падение ще ми пречи, повече не мога да служа. Повече не мога да правя това. Не, не, изправи се. И кажи, трябва да продължа. Трябва да продължа. Защото това е Божие дело, не е мое. Ние виждаме в очите на хората грехът на Давид колко е голям. Но виждаме всъщност Божия план за Давид е по-голям от греха на Давид. И Давид се изправи и продължава. Давид е силен, смел, но никога не отмъщаващ. Онзи, който го гонеше да му отнеме живота. На няколко пъти Давид беше изпитан да отнеме той живота на своя враг. Но винаги казваше, отмъщението не принадлежи и не е характерна черта на богоизбран човек. Посвещението се с това да израснеме, да видим в хората жертвата на Христос, защото Христос умря за всички. Имаме ли понякога врагове? Около нас, в личния си живот. Хора, които знаем в прав текст, че не ни искат, че не ни харесват. И понякога си казваме, нали, всичко приключва. Погледни го през Божите очи. И Исус казва, аз и за него умрях. Аз и за него умрях. И всъщност, ти ще го печелиш с любов. И Давид това прави. Той не отмъщава, той обича. Призив и лично посвещение. Авраам, когато Бог го призовава, стар ли е или е младеж? Младеж. Йосиф, младеж ли е или дете? Дете. Давид и юноша. Какъв Бог изпълнен с разнообразие, но с велики планове в живота на всеки един. Посвещението на тези хора е голям урок за нас. Ако ние ги свързваме, вижте, любов към Бога, вяра в призоваването от Бога и изпълнен със Святия Дух. Ето това е живота ни. Ето това е посвещението. Да обичаш Бог, да вярваш, че си призован от Бог и да бъдеш изпълнен със Святия Дух. Да имаш послушание, да имаш лично познаване, безкомпромисно и когато падаш, да се изправиш и да продължаваш. Ние днес имаме нужда от вяра, дори когато не разбираме Бог. Ние днес трябва да бъдем посветени да обичаме ближния, въпреки всичко, защото Христос умря за него. И да бъдем силни и смели, защото делото не е наше. То е Божие. До тук се спрях на две точки. Ще спра за две песни. Имам още една, след което ще обобща моите разсъждения. Заповядайте тези, които ще пеят. Thank you.
за децата ти, Исусе милост. Сила дай ни, Татко мой, милост, милост, милост. Святият Бог да изгрее в нашите сърца. Ще изпълни една от любимите ми песни, която много ме докосва и ме насърчава. Надявам се тази вечер да докосне вашите сърца и да се приближим по-близо до Бога.
Сега съм говорил. Когато бях на 7 години, една вечер, аз помня това от части, а по-голямата част ми е разказана от моята баба, която ми е чула. Когато бях на 7 години, една вечер, посред нощ, дигам висока температура и получавам енегите гърче. По спешност от болницата в Кюстендил ме изпращат в София. От високата температура ръцете и краката са изкривени. Продължение на дни. На 18-тия ден лекарите казват на моята баба: на 1001 остава. Дали ще бъде той, не знае. И всъщност се оказва, че в домът ни изкарват багажа навън и подготвя всичко за погребение. Моята баба каза, ако той умре, аз ще скоча от седмия етаж. За мен живот не ми трябва. На 22-я и 3-я ден, всъщност аз бях целият в системи от главата до краката. Изкарват всичко от мен. И този момент си го спомням. Тя ме взима от леглото и ме слага на колене. А от коленете ми почва да тече кръв от раните, които имам. И тя се моли: ако ти го спасиш, аз ще го посветя на теб. И всъщност на 23-я ден нещата се променят. И аз се оправям. Купуват ми колело, флейта, акардион, защото краката си изкривени и ръцете. И продължава един процес на възстановяване. На 12 годишна възраст за пръв път слушам за Бог. И отчасти започвам да посещавам църквата. От 12 годишна възраст до 16 годишна възраст посещавам църквата без право да бъда кръстен, защото нямам 16 години. И тогава не позволявах. Това се случва 92-а година. 96-та на 28 септември се кръщавам. Една година по-късно
в църквата ме избират за младежки ръководител. 2 години по-късно за мисионски ръководител. И аз събирам младежите, отиваме на мисиониране. И аз казах на младежите няколко пъти следното. Ако Бог има план с мен и ако ме избере, един ден ще стана пастор. И леко чух. Някой се присмива. Пет години по-късно съм поканен в делото за проповедник. И от 2004 до днес съм в Божието дело. На 7 години, когато се случи това с мен, след по-големия разказ какво се случи с мен и какво преживях, аз разбрах, че Бог има план. Аз разбрах, че съм част от Божията мисия. Аз разбрах, че нито едно оръжие скорено против мен няма да устои, защото Божия план е по-велик. Тук съм жив и здрав. И нищо няма, от което да има припомняне на това, което преживях, когато бях на 7 години. Всъщност, казвам това, за да ви кажа, че Бог ме призова на 12 години. Бях избран, когато бях на 7, бях призован от Бога на 12, започнах мисията на 16. Това е моят Бог, това е моята опитност. И когато я сравнявам с библейските личности от Библията си, казвам, Бог е същият вчера, днес и до века. Така че Бог има план за всеки един от вас. Споменавам една много важна част, един много важен момент. От периода от 12 годишен до 16 годишен вече бях прочел Петокнижието на Елена Вайт. Нямаше книга, когато излизаш аз да не я купя. Защото исках да знам повече, повече, повече и повече. И днес разбирам само едно. Колкото чета Библията, толкова повече разбирам, че нищо не знам. Защото Бог е велик. Защото делото му е велико. Защото призоваването му е велико. И когато Бог призовава, неговото призоваване е свързано с план, с мисия, с защита, защото той поема отговорността относно всичко, което предстои да се случи. Тук всички, които сме, не сме случайни, защото Бог ни призовава за едно велико дело, което е спасително. Ако си на 50, не си възрастен за Бог. Ако си на 30, не си на средна възраст. И да кажеш, сега е момента да живея. Защото целият живот на човека е 70-80 години. Когато Бог има план и когато в Неговия план Той те призовава, и когато ти се отдаваш на Неговия план, тогава живота ти придобива мисъл. Смисъл. Цел. Която не е земна, а е обсипана с небесни благословения. Мога да приключа с думите. Ако не беше Бог, аз щях да бъда никой. В Бог станах това, което съм. Защото Бог и Неговия план издига човека. Защото Бог и Неговия план взима човешките слабости и ги превръща в сила. Преобразяване. Човешката ограниченост Бог я взима
и изпълва с възможности и мъдрост. И всичко това е защото е Бог, който изпълва всяко човешко сърце и душа. Нека Господа ни благослови да чувстваме особения, специалния призив към младеща днес. Бог, който не е ограничен. И в Неговото дело има място за всеки, независимо от всичко. Бъдете благословени. Амин. Сега имаш две песни. Андреянов за чуното слово тази вечер. В края за молитва ще поканим пастор Шатани Траянова. Може да се изправите. Татко Небесни, благодарим Ти, Господи, за тази вечер. Благодарим Ти, Господи, че Ти ни призоваваш да Ти служим още от младеща. Молим Те, Господи, помогни всеки един, който е тук, да чуем Твоя глас и да Ти служим искрено с цялото си сърце. Благослови ни, Господи, пред цялата вечер. Бъди с нас. Амин. Благодаря. Може да седнете. Сега ще поканим църква Радомир за две песни.
Ще те поставя. Амин.
Нека да оставим проблемите си в неговите ръце.